Следващите 2 минути бих искал всеки да се фокусира върху тази вилица и се увери, че нямам нищо в ръцете, нали? Нещо много странно ще се случи. Като че ли малко се огъва, не мислиш ли? Съвсем Има мъничко. някакво огъване, да. Съвсем мъничко, но колкото повече гледаш, толкова повече се огъва. Не. Нас. Много ви благодаря, но това не заслужава аплодисменти, понеже това е нищо повече от една илюзия. Дори не е истинска. Газар. Страшен газар. Дай се ръката. Обърни. Остра, нали? Абсолютно ядлива вилица. Ще пробвам нещо друго. По-наблизко? По-наблизко? Гледай. Но, Николаус, Николаус, като се прибереш в вас, моята, не го пробвай това. Понеже Няма. като почне да се огъва, тя се огъва до неузнаваемост. Много яко. Преди 2 минути това беше едно ефтино парче метал, а сега е спомен. Благодаря ти много. Ей! Но Ставаше отслабна реално погледнат с тази вилица. Но въпросът остава. Ако имах истински супер възможности, щях ли да направя това? Не. Може би. Може би. Но има нещо, което бих направил със сигурност. И то би изглеждало по този начин.